учениците от 8 до 12 клас в гимназиален етап в нашето училище. Отнес са присъствено на учебни занятия и разбира се сме създали организация, в която тя да протече максимално безпрепятствено и спазвайки, разбира се, всички епидемиологични мерки, които са въведени от Министерството на здравеопазването и на образованието. През изминалата седмица направихме присъствен онлайн педагогически съвет, на който обсъдихме решението, което е взето на местно ниво за връщане на учениците от 8 до 12 клас и, разбира се, носенето на маски по време на учебни занятия. Като всеки един класен ръководител след приключване на педагогическия съвет разговаря с всички родители на учениците, на които той е класен ръководител, за да видим какви са нагласите, разбира се, и на родителите, и на децата. Несъмнено имаше и такива, които възпрепятстваха и които бяха категорични, че не искат децата им да присъстват с маски, но след по-убедителни такива разговори, включително и от моя страна, се стигна до убеждението, че това е за тяхна безопасност и не само от страна на учениците, но от страна и на педагогическия ни екип. Смятам, че трябва да се носят маски, защото това е мярка за предпазване от заразяване. Нормално е да има такива мерки. Аз съм за мерките. Няма как да не се взимат мерки, това е превантивно. Заболеваемостта стана твърде голяма, за да може да си позволим своеволия. Зима е, знаем, че вируса се развива много по-лесно през студените месеци, така че смятам, че е лична отговорност на всеки да носи маска, да дезинфекцира ръцете си. Минимални неща, които можем да правим. В часовете категорично не. Защо? Не ме комфортно е децата най-малкото. По принцип да. И както аз така се разхождам с маска. Най-малкото въздуха. Просто е изключително мръсен. Мисля, че тогава трябва да имат малко повече свобода. Пазим се доколкото можем. Тъй като се завръщат само 8-12 клас гимназиален етап, а прогимназиален остават до обучение в електронна среда от разстояние, не мисля, че учителите са много притеснени, тъй като те знаят и училището в момента е територия, в която считаме, че е за момента изключително безопасна. Учениците от 1 до 4 клас от началото на учебната година до момента са присъствено. Направили сме модел на хибридно обучение, който евентуално можем да приложим от следващата седмица и който е одобрен от регионалното управление на образованието на този етап. През изминалата седмица спуснахме и онлайн анкета, която беше качена на сайта на нашето училище, за да видим какви са нагласите на родителите. Нагласите са противоречиви. Разделени са самата анкета на ученици и родители от начален, прогимназиален и гимназиален етап. Да, началният етап, особено за първи и втори клас, наистина считаме, че е най-целесъобразно присъствената и дневна форма на обучение. Мисля, че не е добре, защото те са все още малки и не вярвам да може да спазват това. Няма да се комфортно. Да, комфортно и просто мисля, че няма това самосъзнание. А за по-големите? За по-големите, може би, нали, за да са предпазени самите учители.